Здравейте, аз съм Теди или Тоцо. Родена съм в град Монтана, но от 2 години живея в София. Животът ме дръпна насам към големият град. Тук е реализацията и всичко, което трябва на един млад човек, за да се развива. Слушам балканска музика, плюс това не само поп-фолк. Слушам сръбско. Трепни. Ма само трепни. Бях подготвил сценарии, които да спазвам, но честичко бягам от собственото си аз, затова реших да импровизирам и да ми се получи този път. Когато бях малка, тата ми казваше, че ще ми покаже пътя, но аз сама ще трябва да вървя по него. Искаше аз да бъда самостоятелна. Сега ли? Сега искам просто сама да открия пътя. Онзи правилният. Не искам да следвам чужди стъпки. Искам сама да построя път, да вървя по него, силна, борбена, дори самостоятелна. Съсотка. За бъдещето си не знам нищо. Знам какво искам, но не и дали ще го достигна. Нито как. Дните ми минават различно. Някои дни протичат пред очите ми, скучни и безинтересни. Гледам как собствения ми живот се върти, без дори аз да участвам в него. А други са адски забързани и динамични и аз самата съм ентузиазирана за живот. Е, разбира се, че закъснявам. Това ми е в кръвта, още преди да се появя. Обикновено хората ме чакат и ме чакат и ме чакат и още ме чакат, докато не дойда. Но когато дойда, всичко придобива смисъл. Или ще съм готова за приключения и живот, или ще вървя спокойна, кротка и тиха. Добре де, който ме познава ще знае, че тиха рядко ми се получава. Упс. Хора, това показва каква съм аз. Емоциите ми, жаждата за живот или желанието просто да ме оставите на мир. Честичко мрънкам на хората около мен. За каквото и да е. Даже за всичко. Мразя снега. А сега навън вали сняг. Гамничко. Коя е тъца ли? Не знам. Със сигурност все още не знам. Съм сигурна, че никой не е способен да ме вмъкне в собствения си идеал, да ме вкара в даден кълъп и просто да ме наставлява. Не, поне не и с мен. Тот се прави това, което ви харесва, което смята за правилно и което наистина иска. Тук съм, за да изслушам всяка твоя дума, отправена към мен. Критика, дори съвет. Запомни нещо. Дори когато правиш грешки, ти печелиш. Винаги. Приятелите ми често ме наричат психото в сивото и скучно ежедневие. Какво са те за мен ли? Всичко, може би всичко важно. Без тях аз няма да стоя тук пред вас. Без тях аз няма да съм това, което съм. Без тях няма да имам сила, увереност, дори самочувствие. Имам предложение. Усмихвайте се повече. За мен, за себе си, за всичко и всички. И ако в това клипче ти откриваш смисъл и част от себе си, ще се радвам да харесаш и сподели с приятели. И ако случайно нещо не ви харесва, макар да се съмнявам... Кво не ти харесва? Приключихме. Можеш да напишеш долу в коментарите какво точно не ти допада в мен. Това беше от мен, аз съм Тоца, беше ми много приятно. Преплетох си езика. Гащите са ми станали широки, сигурно съм отслабнала.